Модела на една общност на всички страни е според народопсихологията или душата на човека, който е от тая нация, от тая народност, от този етнос. Така. И понеже специално българин е малко по-различен, не малко, а много по-различен, аз казвам малко, от всички останали нации, етноси, народи, племена, раси и така нататък, тъй като на него е дадена една специална духовност, неговия модел за духовно общество е съвсем друг. И руснаците си имат един модел на духовно общество, където те искат да имат командир, атаман, началник, ръководител. Защото имат те нареченото доста не още изразено колективно съзнание, но едно общо съзнание. Така. Другите народи също имат и те даже укоряват българите, че те не са единни, не могат да направят единни стачки, не могат да излезат единни против нещо, нали, а приемат нещата. Но българина, всеки един е личност завършена, особено духовните. Има българи по плът и по кръв. И по дух. Значи по плът и по кръв са едни. Те са обслужващия персонал на България, който я крепи физически, на материално ниво. А българите по дух издигат, те са свещенодейци, те са свещеници на Господа и теглят нагоре България, а от България теглят и целия свят. Това им е задачата. Това го е казал учителя Бениса Дона, ама толкова точно и ясно, като го е казал. Аз на вас, моите ученици, предавам божественото учение, културата на любовта. Новото небе и новата земя, както пише в Библията. Вие сте длъжни да го предадете на българския народ, а българския народ да го предаде на всички останали народи. Ако не се изпълните, аз ще отговарям пред Бога, ако не си изпълня задачата, и вие ще отговаряте пред Бога, ако не си изпълните задачата. Всякакво време дойде. Последни дни вече, няма къде се шала, дойде, че българският народ трябва да разпространява културата на любовта между всички останали народи. И да са водещи тук духовните хора. Значи духа започва да командва материята, както винаги е командвал, обаче сега вече почва явно. До сега, до 2000-та година, злото е било началник, доброто му е било слуга. И го командва. Така. Но след 2000-та година Божията воля е да се разместят, т.е. пирамидата, която е обърната надолу с острието, до 2000-та година, сега се обръща нормално и може да стои на основата. Иначе има стълбове, които подпират пирамидата. Така. Тия стълбове са силовите, репресивните органи, значи медиите, образованието и здравеопазването. Това са все подполи. Когато пирамидата се изправи, няма болни, няма кръци, няма мъченици, няма престъпници, всички са задоволени, няма гладни, които да се преселват, както сега изселването на тия хора, само защото Европа, богатата Европа и богатите страни, включително и нашите брати отвъд океана, не искаха да дадат малко там. А може да дадат. Тогава те ще си стоят. Но волята Божия да не си стоят там. А Европа малко да усети клъване, чукване, острота, обождане. Това обождане, или по друг начин казано, ужилване е великолепно. За да могат да събудат доволните душици, които са на целия Запад, които са били така, както един приятел казваме, те са доволни, защото са малко като животинки. Копанята с храната е пълно, отиват, хапват, имат кола, имат жилище, не мислят за нищо. А българинът трябва да бъде изтощен, изтормозен, да полага усилия, за да стане духовен. Защото 95% от научно-техническите открития в света са български, аз се подписвам. Макар че се водят, че са други, те са български, няма други. Защото духа прави тия неща. Не може материята да ги направи. Значи каруцата е теглена от коня. Коня е духа, каруцата е материята. Но каруца всеки може да си направи, а кон може да произведе само Господ. Живо същество с всичките салтана. И така, модела на българите е абсолютно индивидуален и специален модел. Значи, духовната общност, която живее тук, трябва да бъде хем самостоятелна, да има самостоятелно мислене, хем да живее, да се научи да живее в общество. Ето това е. И да постига консенсус и компромис. Значи от всички тия, така да се каже, добродетели, които са,
и полезни принципи на Вселената, добри принципи, а най-много горе в момента се уважава компромисът. Защото без компромис изобщо ние не може вече да продължаваме нататък и да съществуваме. Новата култура е културата на любовта. Новата епоха е епохата на любовта. Значи, любовта не може да съществува без компромис и консенсус, т.е. съгласие. Без приемане на нещата и, както съм казал в много беседи, не само да ги приемеш, но и да се съгласиш с тях. Защото идват и казват: ние приехме нещата, вие сте ги приели, но не сте се съгласили. Следователно няма резултат. Той е нулев. И така, един център може да съществува, български специално, българският център, който не е руския модел. По какъв начин можем да накараме българите да влязат в това, което му викаме комуна, кибуц? Само чрез свобода. Примерно. Свободен избор. Иначе в никакъв случай оставиш го сам да вземе решение. Балканския полуостров трябва да си твърд, защото сме били на кръстопището, на кръстопът. И тук, ако не си твърд, ако не си диамант, те ще те щупат веднага. When you understand the Bulgarians are very strictly individual and they take the decision, you can offer them a commune or something like that, and then they have to take the decision, and then you have the success to do that. Обаче, само искам да знам, ако възможност ли е? Да. Възможност или не? Yes. Възможно. Тук е възможно, винаги има, обаче много ще внимаваме, защото идват едни духовни клошари.